Shall we begin? Let's begin now. Здравейте, маняци, батика си на канала. Жив съм, здрав съм. Да, време за ново видео. Събота луда работа. Все още не е паднал джакпота на HT в Slot V, Drift, Aplay, Франки, там, какво беше? Мистер Бит. Да, депозирах отново, ще направим в две казина, по 50 евро съм пуснал. Затварям прозорците. Ще играем без глупавите бонуси. И да, HT 19 000 имат общо взето джакпотите. Не са големи като в българските казина, но по-малко се играят в тези като цяло. Както и да е. Знаете какво ще правим? Избирам си някакви глупави игри и чакаме бонус картите там да паднат. Между другото на телефона цяла седмица играх по-малко. 30-50 паунда, 30-50 евро примерно депозити. За една седмица набутах около 300 евро. Джакпот карти не съм видял. Един на ден влизам, някакъв пич, два пъти даже съм дали джакпот картите, не знам. Явно играят на големи залози, им дават повече да отварят. Един пич беше фанал с пътията и карото. Да, ясно. Както и да е, както и да е. Да, HT. Ниски залози, надявам се за картите за нищо друго, пък да, накрая може да дигнем залозите. Какво да играя? Какви ли не играх? Какви ли не играх? Побърках се. Ще започна с какво започна. Тая Wolf Legend винаги седи тук, не знам защо. Бали ще играя тая кенгурто в какво е това? Дрифт казино. И тук само ще направя, защото не ги виждам, слотове. Окей, паяка е слот. Да. То пак сега пак не ми излизат филтри едно друго. Може ли? Може. Да, пичове кенгурото зареждам и още една ще избера тук и ако има нещо интересно ще я върна да гледаме. Дай, оставям ви. Добре, ще имаме бонус. Имаме бонус даже... стига! И на двете игри имам бонус по едно и също време. Добре, първо ще пуснем този Big Journey. Той беше първи. Интересна схема. Добре. Да, ще ги вземам. Дай да видим тази за какво ставаше въпрос. Аз съм ги забрал. 25 вратки на две множител. Добре. Баланса е 46 тук в Мистер Бит. Две множител имаме. Да видим. Бонус че е така че. Докато си чакам големия джакпот. Ей, не ми направи линия с статуята. Това е си 5 вратки. Ей, 3 лао да пръснат. Никой няма. Оттама викам линия от тая потарана търсим. Тройка 240. Или това е... Няма казвам. Добре. По-пове. Върна код ми е взел така иначе. Добре. 3 вратки. И отивам на другия бонус. Ау, няма да са само 3 вратките. Добре, 2 евро за скатера. Ретригар. Yes, baby. Добре, днеска слоях фанелка и да има. Нич место нямам. Има тика яко надупено. Трябваше им дали още две множител. И тук не почваш.
Какво направя? 24 веднъж. Хе-хе-хе. Кебенг. Добре. Кенгурото изчака. Добре, на следващите два скатера ще спра с 2 евро. Ай, добре с тия лайлдове, ама... Без стабилен бонус 100 коефициент ще направя. Стабилен. Дай два ската и да спрям третия. Направо го спрям. Казах, ще направи 100x. Добре, направи го. Пендел бяга. Валета 2,40, горе евро и 60. И последна вратка, ако няма ретригър. Доволен, доволен. Значи 100 коефициент. 135, 137. Взем го, ще скараме Филю. Вече го прекръстихме преди няколко видеа. Ей, Филю, айде тъпс навътре и после ще бъде на кенгурото. И така, до края на схемата. Добре. Тук вдигнахме баланса. Продължаваме да цъкаме, спирам звука. И да видим какво е приготвил кенгурото. Ей, пускам те, пускам те. Дай да видим. Тук търсим едни пичов там. Такива да. Аборигени. Тия кенгурата. Защо не е ретригър? Тая после мисля, че пише като цяло. Добре, добре. Кенгурата, ако са 3 остават, да, е верно. Добре. Добре. По средата ще останат. Да, и тук баланса не е зле, 47. Бързи бонуси. Давай го! Добре, добре, добре. 5 евро четвърка. И тук ми 100x. Филя! Ще варя. Добре. Добре, подобен бонус. 130x. Не е зле. Не е зле. Не е зле. Така. Вдясно нямам бонус, балансът е паднал лекичко. Пичове, варя Фило и ви оставям. Аз ще продължа още малко на тия. Добре, продължаваме, продължаваме. Тая ще игра до 65 и на тая до 65 и ги сменям. Примерно. Да, с леки горници бягам. На нисък залог. Все файна. Така, след секунда. Добре, пичаме бонус. Най-накрая. Това е тая Jungle Adventure. Добре, че е шумна. Извинявам се, поне при мен е доста шумна слушалките.
Влязал съм на White Wolf с 70 евро влязах тук. На предната игра Кенгуру бях стигнал до 80 баланс. И така. Да видим тая. Тая влязах с 65, беше ме вдигнал до 73. Доста пъти дава по беше 4-5 евро печалби на 20 цента. Са доста видими добри. 12 вратки ми даде. Тая мисля не съм играл никога. Много пъти съм я виждал. Някакви прасенца. Тая маймуно не знам какво прави. Double the current win. The current win. Отвоя нещо. О, добре. Да, базовата няколко пъти ми направи линии 4 по 5 евро, както казах. Дай маймуната. 5 евро. 5-5. 20 цента, 30 без 2. 28x. Оставя тая мъча. 2 скатъра. Добре, пиче. Връщаме след малко с бонус някъде си. Така, след секунда. О, каква секунда е? Пиче, направо ми дава бонус. Имаме още един бонус. И тук тръгна тия мацкерите. Не ги направи. Да, бонус след бонус на Jungle Adventure. Добре. Да видим. Не ми дай маймунгата. Само 40 цента имам. Сигурно може да прави ретригари. Добре, последна вратка. 6x. Третия бонус ще е по-добър. Кабанк. Ред бе. Добре, излагаме. И не можем да направиш. Добре, че, продължаваме. Да, ще се пусна звук на White Wolf. Търсим тук 30 скатъра. Продължавам. Пичове, съжаляваме. Трети скатър, тук с котката се гоня. Трети скатър на Jungle Adventure. 5 вратки по-късно. Та белия вълк. Все още го дебнем. Добре. Тая сума ти вратки взе, докато ми даде първия бонус. Сега ми ги дава един след друг. Да видим. 12 вратки плюс нещо си. Да видим. Дай ми една-две линии, нещо голямо. И после маймуняка. Или всяка вратка маймуната. Опция. Добре. Шума е май. Всяка вратка да дава. Добре. Още веднъж благодаря. Ще стане работа. Последната вратка маймун. Добре, най-добрият бонус, третия бонус. Какво говорим? 83x. Продължавам да я цъкам тая. Да се върти. Баланс 89, гледа.
Иска да, сякаш. А той е белия вълк, 58 баланса вече. Не ще да бонус. Те, ще помъча още малката до 50 евро да речем. И ще я сменя. Вдясно пак иска ми да... Тъй. Продължавам. Но добре, ще дадем и четвърти си бонус така. Там он тръгна да я пуска малко на ръчни вратки. Това е белия циганин. Ще да... Извинявам се. Да, сега ще кажете раз изпак това нашия. Да видим. Да гледаме. Да видим. Щупи се, да, бонуси. Ще кажете, това продължава да играе нисък звук. Ей, по маймуна. Само секунда да погледна. Да, тази на 50 евро ще я сменя. Белия... Вълк. Ко беше? Ядосано. 20 евро и дах. На 20 цента няма бонус. Бива ли такова нещо? Емон? Дай следващата вратка маймуната. Добре. 24x. Все нещо. Така. Тая ще играе до 85, да речем. Даже ще я пусна на 40 цента след малко, само да изляза от белия вълк. Тя ми даде пак бонус. Чакай, не се ми излязва. Мале, е ужас. Що не ми остава тази... Ще игра. Голяма игра. Аз мислех, че никой няма да бъде бонусната с мотивиране. До първия бонус беше наистина. Горе остана с катера. Този път няма маймунка. Даде. Това е 18x. Няма оплакване. Продължавам да я цъкам тая. Това е паднал под 50. Че, оставям ви. Да, ще търся на друга игра на тая. В Дрифт Казино. След секунда... Да. Продължавам. Добре, още един бонус. Вдигнах на 40 цента, направих няколко единични вратки, докато там да сменям играта на Дрифт Казино. Майката, тая също ще дава бонуси, само да заредим някаква игра да върти. Все пак, докато минава времето. Че ти какво да избера? Добре, тая ще избера, щом си казал. Какво да пуснем тук да върти? Какво е? Savannah Life. Дай ще пробвам тая Savannah Life. Идея си нямам. Пичуй сега пускаме това на 40 цента. Това път 100x. Кой е бонус? 101, 2, 3, 4, 6 бонус на тази игра. Пускаме тази са цъка. Като свърши този бонус, да ма чака друг бонус. Хайде, вамос! Маймунки искам да виждам. Няма такива.
Добре. Добро утро. Три вратки остават. Още 3 пъти да видим маймуната. Ще стане работа. Добре. Близо 14x. Продължавам. Вдигнем баланса, така че с 65 влязах. Аз съм ме убил, бе. Пакото. Оу, да, чакаме бонус остатъка. Добре, ще направя само няколко вратки, защото тази опасна бързо ги пуска. Баланса 100. Ще излизам от тази. Ще оставя на автомата. Да изгледаме тази. Оу, аз го пуснах. Тръгва в този бонус, Savannah Life. Бързо го е дава. Каквото стане, такъв е множество. Добре. Много броиш. Давай, ретригър. Има и 10x. Да ми даде цяла линия от тая примадона. И после 10x. Тръгна. Не може да остави по 10x. Ау, 10x това път. Ох, първи замина. Число на моя приятел. No. Петекс ми остави по нея. Добре, бърз бонус е бил, в смисъл не знам. 10 вратки. Вземам го. Е, 30x. Няма лошо. За бърз бонус. Продължавам да я цъкам. Ау, и тук имаме бонус, тък му пада. Ау, 4 скатъра. Тък му падна. Тък му падна, хвана го на време. Добре. 93,7 евро ми е взела. Така. Спирам звука на едната, пускам звука на другата. 4 скатъра, кой ми дава? 6 евро ми дава като начало. Добре. О, маймуната ми трябва много пътя. Айде, може поне да видим 4-5 пътя. Или ще се крие. Брутално. На 4 скатра, маймуна няма. Веднъж не ми е пусна. Как му е издумка? Добре, 21x. Очаквах малко повече, сякаш. Върна баланса 100. Кой ми направи линия? 8 евро. От това е хамелион. Добре. Върна се за радкалповия бонус. Бичата може да я сменя на 105 тогава. Горницата ще е 40 евро. Който не знае. На този залог. Тъй, продължавам. Оставям ви. Ще ви върна след секунда. Чуе, добре, имаме бонус на Savannah Life на 40 цента, баланса 42. Тая тък му ще сменям между другото Jungle Adventure. О, боже. Можем да личи бонус. Пичуе, да, 105 махам. 40 евро горница. И само докато
препусна този бонус, пичу, ще залетим някоя да се въртка. Да, ще ме извините. Все пак. Пестим време. Какво да пусна? Нещо, което и базовата ще бъде държи. Пусна тази леки бъз. Може да имам джакпот карти един път в живота си. Кенгуру. Не, кенгуру глупости. Савана Лайф 40 цента да видим този път. Ще пусна звука да чака. Да. Миналия път не се получи. Супер много играх. Не ми отвори картите. Цяла седмица, както казах, играх. Не ми отвори картите. Да. Почваме. Да видим тая. Савана Лайф. Давай ретригъра. Давай още 5 ската искам. Добре. Ще имам ли ретригър? 3 множител пак. 6 евро. Добре. Имаме въртки. Да не се излъждам да дадеш нещо по-голямо. Имам 3 мацки. То линия. Той било линия, четвърка, мацките. 20 евро. Стигаме 2x. 20 евро. Що не ми дай 10x тогава? Изрод. Майка ти мръсна, да. Добре, пича. Идея си нямам. Давай го. Скатър! И ще я прави 10x. Я да ги чакам да погледна само. Само поглеждам. Не, аз обърках игрите. Какъв съм зле. 4 евро, добре. Съжалявам. Не стървахме много. Зебра. Дай ми птица от маската с 10 множител, ще стискаме ръцете. Добре, бонус е възможност. 10x ми даде, най-накрая, за 2 евро. Ако ще чака. Най-вероятно ще направи 100x. Което е добре. Банг! Добре, следващия път ще спра. Ей, 10x мой. 5 ми остави, браво, остави 5 поне. 4 коня. 4 пъстри коня имам, 10 евро. 4 десятки имам. 3 слоня. Голяма вратка. 12. Убих ми я. Няма да спирам. Не си държах на думата. Викам, ще ми го даде на четвърта кола. Бе доволно. До момента 1, 2, 3, 4, 5, 6 игри. Общо съм пуснал. Къде блокира? Отпре за линия с лъвчо. Не мога го скипнат и неща. 10. Добре, послушаме. Маймуната. 4 евро. 150x. Добър бонус. Блокаж с 100 скатър. 2 лауда. Добре, 150, 160x, ама точно. 160x, ама точно. Секунда само.
Ще ми се щупих така. Разгуби се, бе. Разгуби се. Браво. Добре. Супер. Тук никой не ме чака. Баланс с 100. Вземаме 6 евро. Нищо работа. Че, продължаваме. Продължаваме. Трябва ще подсъкам до 100 евро. Съва на лайф. Дигна баланс доста добре. 50 евро. Корница, което подобаващо. Сега чакаме бонус на леки бис и накрая тия чакпот карти да ги дава, защото няма време. Тъй, че след секунда. О, не. 2 секунда. Ило? 160x. Добре. Или взема да говоря вече на 1000x, защото я знам, 100x. Един вид са лесни. На 1000 явно няма говоря никога. Тъй, пичи, бегам. След секунда. О, добре, бонус пича малко преизбягам от Savannah Life. Дясно падна леки без бонусът. Да, тая само гледайте 2 секунди. Ще и какво ще направя? Ще смени играта, търсим нещо. Да, нещо се върти. Докато гледаме тези 3 вратки. 3 вратки ще гледаме. Да. Коя да ми пусна? Идея сега. Баланса и на двете са около 100 евро, което си е профит. Мога да избягам. Какво да пусна? Какво да пусна? Онзи ден играх някаква с Sticky Wild един вид, но забрах коя. Идея с няма. Ще пусна тази Great Adventure на 25 цента. Голям залог. И тук ще пусна леки без звук да има. Спътията и карото са по 30 евро. Купата е добре. 1000 пиката надали. Надали ще видим картите като цяло. Хайде, зареждай животно. Добре, тук на 25 цента ще игра. Някак. О, това на първа вратка ще ми даде книгите май. Ао, даде ми! На първа вратка бичу ще чакаш. Пускай ми леки бис тогава. Леки без. Без бис. Ау, да. Тая като... Коя друга биш? Пак ти. Кър. Добре. Зато и са 3 вратки. Картинки отпред само. Примерно тия мравки. Цял екран. Върна парите. Картинки майка си животно. Нямаш. Скипвамта 7,35 37x. Все нещо. Продължаваме. Отивам да гледам бонус някакво. Продължаваме. Колко сме бързи. На първа вратка бонус тук. Стига. Нагласена работа. Корупция. Какво да изберем? Ще изберем този коля с задната, като мене по принцип. Вау, мацката. Все пак. Сега да глътна нещо, ще ми пресъхне устата. Имам чай. Дай ми втори вау, десятка. Примерно. Аз даже не съм записал играта. Вау, да имам 6 въртки. Да ми даде още... Може да ми даде още 4 тригъри. Да си избирам пак. Между другото чувам другата игра. Което не е перфектно. Секунда да я спра звука само. Я доем линия, дами. Съжалявам, трябваше да спра звука на другата игра, защото да ги чувам двете така. Неудобно. За малко линия от нашия... Не знам колко ще заплати. Четвърката 2 евро, така че... Само се надъхвам. И последна вратка. Пак четвърка. И питица от дами тя. За евро. Добре.
За първа вратка бонус. 45x. Не е зле. Не е зле. Така, продължавам да се мъчи. Тая леки бъс, 104 баланс, аз съм влязал с 105 на нея. Ще се пробвам за втори бонус. Може да наръщи на 40 цента. Както и да, продължаваме. Ще я върна, защо не са джакпот картите. Защо не? Добре, имаме още един бонус на тая Great Adventure. 10 вратки по-късно, 2 шанса поред имах. Леки бъс прави някакви работи. Дай ми автоматия и да се оправя. Така, втори бонус, 25 цента. Пак ще избера това. Или аре коти ще избера. Тук покрай котките. Да видим. Чакай, докато го мъчим аз да си гледам какво става тук. Ще ми даде втори бонус. На 40 цента ще враткам. Няма да ми да. Ще ми да. Дари ми е на 20 цента. Въртнах на 40, въртнах на 20, на 20 ми пусна бонуса. Както и да е, бонус да е. Пичове, 4 вратки с един уайлд. Разконцентрирах се. Голям бонус ще. Книга. Знаех си, ще ми даде още един. Сега ще ме иска от играта и после пак ще ме вкара. Добре. Той го пишем 10x. Предния е бил на 25 цента, значи е бил 40... 36x е бил първия. Не 45. Този беше 10. И сега ще се изберем пак това. Да видим. И леки бъс ни чака с бонус. Давай. Мацката. Да забрави моето. Върти се. При мен забрави да. Пак 4 вратки. Явно пак ще ми даде книги. Имам чувство, че даваш и по поя саци и се лъжа явно. Като уайлдове. Това бонус ще е един. Пише 608 вратка, добре. Добре. Ще го запишем на куп. Колкото толкова. Да, тук има 40. $48X. По-добре от първия. Така, продължай. Баланса 117. 17 корница. Не е зле. Пускам на автомат. Автомат и без звук. И да гледаме тая леки без ми даде още един бонус. Хало, бубуличка! Той пияница е голяма пияница. Аз за човек го мислех той. Екстра спин, добре. Мислех си, че трябва да има тази игра с някакъв слага екстра спин. Защо не още една екстра вратка, Добре.
скипвам 16 евро. 80, 82x. Фило, забравихме тъдя. Добре, и тук баланс с 117. Добре. Аз секторирам и бонус. Добре, не знам. Бонуса ме чака. Да видим. Ще избера тая птица жар. Добре. Аз чак под карти да търся. Гледай сега това животното мръсно. Тук ще направи 30 вратки. И имам птица. Или там боболичка какво е. Добре. 2 лода, 6 вратки. Да видим. Защо не е 3 книги? Линия по боя. За евро 25. Все нещо. Ау! Още една линия по боя. Мацката? Ой, мацката е линия. 10 евро ли е? Кога? Май 10 евро мацката. О! Няма още 100x. Yes. Вау! И за малко, че пак да направи линия от мацката. Добър бонус, последна вратка да видим. Може да има и ретригър. Окей, доволен съм. 130. Да го сметна 9. 138x? Нещо такова. 138x, мисля, че. Да не излъжа. Браво, добър бонус. Варим Филов, варим го. О, имам още вратки. Само да изкарам Фило, преди да пуснем другия бонус. И Фило щепихте. 138x. Сметнах го. Брутален съм. Добре. Това ще пусна. Искам на 50 цента да вратка, ама няма да мога да я наблюдавам, така че... Пича, боболечката ще играе. Come on! You can do it! Кър. Тая първия бонус 37, втория 8-2. Третия да видим. Колкото толкова. И то е точно 80. 83-та. Предния 82. Бъд доволно. Доволно. Съм готов да избягам от двете казина и какво беше? Това ще пусна на 20 цента автомат. А тук ще поиграя на 50 цента до 140 примерно. Ако ми даде бонус, дали ако не. Ако не. На следващата игра. Пиче, оставям ви. Ще цъкам да, както казах на тази 50 цента ръчни вратки. Ако има. Ако не, на зима. Тъй. След секунда. О, пиче, бонус е. Бонус, так му зареждам друга игра, 140 баланс. В ляво. Legendary Roam. Да. Надали съм играл. Не вярвам. Леки бъс 121 баланс. Бонусът е 40 цента този път. Тук имам 2 скатера. Добре. Нямаше да излия. Да видим. Ще искам и екстра вратки. Не в началото. Края, ако може. Добре, комаря линия 4 евро.
Дай ми ти линия 2 евро. О, комара има няколко линии. Добре. Екстра спин, да, моля. Вземам та. Аре, 100 екстра, тая не са ми видяли. Който е четвърти бонус. Това път ще е. 10 евро ти трябват за животно. 3 картинки отпред. Екстра спин. Трябва да станат. Някъде да бягат. Фило, ще те вадя, Фило. Добре, тук пък се разпя. Не е зле. Това вече мога да скипам. 56. 140 текст точно. Бързо го смята батия. Добре, Фило. Добре. Трябва да правим 100 Фило. Няма го бъде на 100 екс постоянно. Паската равно тук в ляво. Третия го няма. Баланса 177. Ще я въртя тази до 160. До 170 ще въртя. До 170 няма да много. Не мисля, че ще ми даде трети там 5-6 бонус. Шанс! Шанс в ляво имах. Както да. Пичове, остава ви тук, продължавам аз. Надявам се хвана бонус в ляво. Бързо. Защо още един в дясно. Както е. Продължавам. Така, ще с бонус. Не знам дали ще ви върна. Така, 4 крави, 2 скатъра. Баланса ми е 100 и 150, 250 общо. Един вид 150 евро горница. Какво мисля да направя? Тук 100 евро може би ще ги стегля. Джакпот карта, аз няма видя. Тук при 100 евро да ги стегля. Ще се взема какво съм набутал да речем. Тия 150 евро ще направя един хънт. Някакви други игри. Защото не мога с тя да се занимавам. Това ми е идея, Димит. Да, час и половина седя сечи и не мога повече. Но да, мисля така да направя. Разумно 150 евро един вид горница за видеото, бонус карти. Нямаме много шансове за бонуса, една Legendary ROM скъса, да, и тя да дава шансове. Пълен филм. Тук ще видя да изтегля. Дали съм превъртял Wager, не съм сигурен. Ще пробвам сега, то ще ми каже така иначе. Да, би трябвало, щом няма проблем. Добре, един вече се взема моите 100 евро. В Mr. Beach се остана. Шанс за бонус. Аре бе, изрод. 20 евро вече. Ми вземам 20 цента. Пада на жест. Кашмир Голд. Може да остана да играя, смисъл на HT мога само една игра да запазя бонуса. Ако тръгна да отварям втора игра, ще ме пита за... Ще ми каже така и така имаш игра без да си взел бонуса, нещо такова. И да. Дали в казино тогава един вид. Излизам. И съм го чукал, както се казва. Каквото съм вкарал, си ги взимам. Затварям това и оставам само в Mr. Beach. Ще направя хънт с 150 евро. Да има видео. Пък да видим хънта какво ще стане. Може да е много зле, може да е добре. Какво такова? За това видео, това ще е. Излизам тази Кашмир Голд. Няма да играе четиш смисъл. Умрих се. След няколко години, ако джакпот карти не са паднали, смисъл големия джакпот от 19 000, може пак да пробвам, не съм сигурен. Така, оставям, благодаря, че гледах това видео, имаше доста бонусчета. Имаше, не да не. Но да, живи и здрави, умната с казината, защото, нали знаете, майката си тракал. Тъй, оставям, айде, чао, чао! Вете по-много, затова и съм гениален. Квото и да правиш, няма бъдеш идеален. Скромността краси човека, ти просто си прехвален. Всеки ден